Попитаха ни дали все още предлагаме подаръци за дипломиране. Разбира се, изпълняваме поръчки през цялата година на подобни красиви и ароматни подаръчни комплекти. И най-хубавото е, че вие избирате аромата, дизайна и цветовете. Подготвили сме и нещо малко по-различно за младежите. Ако и на вас ви предстои подобно събитие, то тогава разгледайте нашият профил за още много различни и красиви предложения. Всеки комплект може да бъде изработен така, че да се съчетава с всеки тоалет и да не забравяме с всеки бюджет. За поръчки можете да се свържете с нас на лично съобщение или на телефон. Забравих да ви кажа, че имаме и огромни кутии с чекмедже, които са страхотни, ако сте решили да подарявате красиво бижу като Пандора, за да се побере кутийката перфектно. Изпращаме поръчки и за чужбина, като за град Варна имаме мострена зала с опция вземи от място.